Изключително силен и тежък удар има Мирослав Марио, капитан на Ботев, който сега ще центрира най-вероятно. Не, той стреля директно. Директно! Страхотен гол! Страхотен гол на Мирослав Маринов! Наистина уникално изпълнение! Страхотна парабола! Казах ви, че това момче има изключително тежък удар. Футболистите на Левски изглежда очакваха центриране. Почти цялата атака на Ботев беше в положение на засада. Топката обаче така и не стигна до позициите, на които бяха нашите футболисти, а директно влезе във вратата. Ботев изравнява 3 на 3.